Мерси, Самайна. Чао ти! Гледайте клиповете още един път, повтарям, ще го има в описанието долу. Геймплей BG1. Това казвам аз. Ако искате, гледайте господин Сметана. Господин Сметаната. Той от Ямбол, къде аз съм живял, но вече не съм. Аз съм живял в Боларо. Господин Сметана, моля те, само ми виж клипа и ще кажа. Аз живях в Боларо. Живях в Боларо. И така обикаляме тук, смотана, майтапа саба. Няма да ти викам смотан, че има много хубав скин. Хубав. За циганите, майтапа сабе, майтапа са. Много хубав, много. На Samsung ли, на кое? На удаци май. Да, на удаци.com. На удаци. Mantap sabe mange, so mange. Mantap sabe. Akan. Tunggu makna. Tu sa makna. Добре ще си върта тук като мангеса. Като мангалите в махлата, там в Ботевград. Сега живеем в Ботевград, там имам много голяма махла, там въртят гумите, така че... да не казваме как, че като прибирах от Даскало, видях как се състезаваха, Така бяха се състезавали, че направо... мисля това да е за клипа. Лайквайте, коментирайте и се абонирайте. Без хейтери! Само хубави хора, само хубави. Айде, чао, брат! И това е за днес. Показвам ви скиновете и това е. Червена дефолт. Мустър, Боларо. Ето тук съм живял. Ето тук пише Вучо ми. Шофьора ми. Покачване, мачване. И ако качем хората, сега видим колко пътници. Мъж. И нищо не правят. Няма. Пак нищо не правят. Защо така, бре? Защо? Мисля, това за днес. И си ви покажа едно нещо, къде никой не го може. Може да го можат, ама не знам. Това е много интересен език, къде го говоря, това е много хубаво. Все едно съм мангал, ама съм куката 98. Бай от